Здравейте на всички! Днес ще бъде едно по-необичайно интервю, защото ще говорим за предстоящите избори, местни избори. В тази връзка ще разговарям с един много интересен събеседник, който е архитект, но е бил дълги години общински съветник и от позицията на такъв ще ни разкаже и ще ни каже какъв всъщност не трябва да бъде бъдещият градоначалник. Конкретно на столицата. Добре. Аз по-лесно мога да кажа какъв трябва да бъде, защото ако започнем да игнорираме лошите му качества, няма да стигнем до верния човек. Значи, първо не трябва да бедем, за да не краде. Това е едно условие. В Америка е така с президента. Се знае, че трябва да има едни авуари достатъчно стабилни, за да не посега на държавните пари. При нас напоследък, последните десетилетия, кметовете бяха не особено състоятелни. Те станаха част от тях в последствие състоятелни, но не започнаха като състоятелни хора. Това е едно от нещата. Второ, според мен не трябва да бъде с тесна специалност, която го ограничава да прави обобщени анализи. Това е изключително важно. И понеже кметът всъщност е никой, след малко ще обясня защо, такива са ни законите, неговата роля е той да може да работи в екип. Както македонска чета, има главата на другите с него. И това е. Който не е съгласен, повече го няма. Който е съгласен с главата, е да направи. Всеки от хората, които се кандидатират за кметове и се самопрепоръчват, казват, аз ще направя така, ще направя иначе, какви ли не чудеса ще направи. Но всъщност кметът нищо не може да направи. Може да развали, да, там има власт да го направи, но да направи нещо той няма как, защото законът не му разрешава. Законът дава правата на общинския съвет, на общинските съветници да вземат решенията, а той подписва документите, защото е материално отговорен. Тук приготвил съм, накратко искам да покажа нещо на твоите зрители. Много се говори за западните територии. Като че ли изведнъж падат от небето и са измислили топлата, студената вода и хладката едновременно. А това не е така. Ние работим по западните територии в продължение на десетилетия. Това е един проект, който е наречен Градина за всеки. И не знам как да покажа на камерата. Да, може да обърнем скиците към проекта към камерата, то ще се види. Това е тук, ако може да се види. План за устройство на територия. Да. И само да ви кажа, че тази територия е 106 000 квадратни метра. Това не е малка територия, не е един квартал, това са много квартали. Кои квартали обхваща? Няма квартали. Това е поле. Това е поле, да. Което предстои да бъде урбанизирано. Не знам дали предстои. Този проект вече 5 или 6-та година ходи по инстанциите, мина абсолютно от всекъде, сега ще ви кажа. Но, примерно, какви са му две думи само за данните. РЗП, разгънатата застроена площ е 200 000 квадратни метра. При допустими от ЗУТ 280 000. Тоест тук няма презастрояване, няма преуплътняване на територията. Има много други показатели, които са интересни, но това е, което искам да ти покажа. Ето. Може да покажем, да се види по-близо. Съгласуван
съобразяващите. Проектът е съгласуван вече. Басейнна дирекция. Изключително тежко съгласуване, защото има една суха ръка. РИОСВ, Метрополитен, понеже има 2 станции на метрото. Топлофикация, Софийска вода, главна дирекция, не знам какво е, ЧЕЗ, НАК. И проектът е прият. Той е гласуван. От постоянна комисия по транспорт и туризъм на СОС. Комисия по инженерна инфраструктура. Кога е било това приемане? Преди една година. Преди една година. Да. Постоянна комисия по опазване на околната среда. Двукратно е разгледан от комисията по териториално устройство с препоръки и те са отразени. И разглеждан на съд на НАК, на всички препоръки са отразени. Какво го спира този проект? Този проект е в работна фаза. В смисъл в работна фаза. Той е изготвен с работни чертежи по всички специалности. С количествени сметки, обяснителни записки. Всичко, което трябва. Той е готов за построяване. Стартира. Инвеститора не е българин. Това ли е пречката? Не мога да кажа, че ако това е пречката, е изключително глупо. Но има някаква неизяснена неграмотност в хората, които в момента управляват София. Не знам, дори да стигне до тях, не мисля, че ги обиждам, просто констатирам. Те не могат сами да вземат решение. Ще им позволиш да не стигам до крайни изводи, ще се сетите защо и кой, но там и кметицата, тя взима решение след като и каже да вземе такова решение. Ако ни каже да вземе такова решение, тя не взима такова решение. Или то трябва да е решение, което не касае никой. В случая с този проект, коя е последната инстанция, която трябва да каже да, за да бъде издадено разрешение за строеж? Да, чисто техническа процедура. Всичко друго е минало. Всичко друго е инвестирани са няколко стотин хиляди лева в проект, проучване и... Но, защо е градина за всеки? Защото тук на всеки 4 апартамента има по една двоетажна градина, на която са е озеленена. Ще прескоча много от... много красиво изглежда. Само да кажа... всичките неща... Тук може се това да е стигна. Територията е добра, тя подлежи на развитие, има, казах за нормативите, че тук всичко е под нормативите. Това е развитието на идеята за озеленяване и така нататък. А минало ли е на обществено обсъждане? Да, всичко е минало. Там с местните хора, защото минава на обществено обсъждане в територията, на която е. Но това не е прецедент, защото много инвестиционни проекти на работна фаза чакат с години понякога за разрешение за строеж. След малко ще стигнем и до тези точки, но това исках да покажа. Това е един от малкото проекти в България, който минава през оценка на БРИМ и получава много добър оценка. След като са изпълнени абсолютно всички, това е на БРИМ констатацията, проучването. Дори и това е направено. След като Великобритания ни оценява, че сме много добри в това отношение, редно беше да бъде. Това не е единствената територия, разбира се, север се развива. Но там няма програма. Там всеки, понеже е празна територия, всеки се опитва в момента да яхне всички предимства на използваната площ и да прави каквото иска. Проблема тук ще продължим по сценария, разбира се, но с 2 думи да обясня откъде идва проблем.
Проблемът идва от това, че ние криеме демографския състав на обществото си. Населението в София е демографски разделено. Да. Това нещо, не знам по какви причини, некъде при комунизма за това не се говореше, сега също не се говори. Това са територии, от които няма да избягат тези, които живеят в Павлово и в Бояна и да отидат да живеят на север. А това са територии, които са за повечето идващи в София млади хора с семейства, защото всичко е зелено и е много добре направено, с всички удобства за деца с детски градини и какво ли не. И те там ще живеят малко по-свободно, ще живеят малко по-близко до местата, от които идват. Защото тая вътрешна миграция, тя подхранва София. Естественият прираст на София е отрицателен. Тоест повече умират, отколкото се раждат. Тя увеличава населението си от този механичен прираст, който идва от провинцията. Това няма нищо лошо. Нищо, разбира се. Но трябва да се помисли за тези хора и трябва да им се осигурят условия за живот, за развитие, какво ли още не. За това не се мисли, за това не се казва какво е. Всичко се слага под общ знаменател, както е строено примерно Младост, Люлин, така същите показатели са и там. А не трябва така да бъде. Програмите, за които ще стане дума малко по-късно, които не съществуват, те трябваше това да осигурят една диференциация и да се знае кое за кое е определено, как ще живее там, ще му харесва, не му да му харесва. Съответно и цената е доста по-различна на тези апартаменти. Прогнозната цена тук, да не подведа някой да тръгне да си купува апартамент на зелено, беше някъде към 600-800 евро на квадратен метър. В Горна баня е 2000-2500. Тук, където сме в момента, е 2200. Значи, това е хора, които нямат тези възможности финансови да вземат примерно 100 квадратни метра жилище тук и те пари ще вземат 200 квадратни метра жилище там. Нали? Да, ще вземат 2-3 жилища. Да. Времето във всички случаи ще ни притисне, но понеже е добре да караме на татъка, пък ако се сетиш, нека да се върнем. Вие визирахте този инвестиционен проект. Като него има и други инвестиционни проекти, които чакат да бъдат разрешени и издадено разрешение за строеж. Надявате ли се, че новото ръководство на общината, нов главен архитект може да бъде по-разумен и ще говорим на множествено число или ще си говорим на ти, защото се знаем много. Да, но все пак нашите зрители... Вашите зрители би трябвало да знаят, че се познавам. Не е тайна. Не краси, защото общината трябва да инвестира. Трябва да инвестира в инфраструктура, трябва да инвестира в транспорт, трябва да инвестира в здраве, трябва да инвестира в много неща. Спорт и какво ли още не. Тя не желая да го прави и няма да инвестира. По-лесно е да стоиш на територии, които имат инфраструктура, имат канал, вода, всичко останало, отколкото там, където няма нищо. Там и канал няма. Но всички прокламират да се развиват тези северни и западни райони. Как ще се развиват, когато не се подпомагат тези инвестиционни намерения? Фалшивото пеене е част от културата. Който усеща тоновете, може да разбере дали някой пее фалшиво или си фалшиво. Който не усеща, вика ура, отива и гласува. Добре, според теб, как е по-ефективно едно управление на столицата, когато мнозинството общински съветници и кмета са от една и съща партия, за да може, примерно, при такива грандиозни проекти наистина да се дава зелена светлина, или напротив, когато общинското мнозинство от съветници е коректив, като принадлежи към друга партия, различна от кмета? Как по-лесно би работила София, би се развивала?
И по двата начина няма да се развива, това е категорично ясно. Да обясня защо. Защото когато има мнозинство, то тъпче не мнозинството, младсинството. И дори добри идеи, дадени от политическия противник, се отхвърлят веднага, Само защото са дадени от тях. Ние как не се сетихме, вие къде блеете, а? Що така? Това не се приеме, толкова се. И това отива, минава през комисии, когато имаш большинство в комисии, има большинство в общински съвет, имаш большинство в заместник, което да всекъде имаш большинство. Можеш да прекараш на практика всяка щуротия, която ти дойде на ум, и да финансираш това, което искаш да финансираш, това, което не искаш да финансираш, да не го правиш. Пак отиваме до програмите. Програмите не допускат такова поведение. Няма възможност управлението на общия устройствен план чрез програмите да доведе до това някой да каже, сега няма да работим и ние на север. Между другото, отваряме една скоба. Северните територии никога не са били обитавани. Това еколози, психиатри, историци трябва да ни го обяснят защо. София се е развивала в полите на Витоша, а онези територии, които са южни склонове на Стара планина, са чудесни, като никога никой не е живел там. Това са всъщност зоните над... От Кремиковци. От Кремиковци. А защо? Как не си знам. го обясняваш? Никой не може да ми отговори. Аз съм го задавал този въпрос многократно. Ние знаем историята на София от римско време. Там няма нищо. Има ли такава закономерност в някои други наши градове? Примерно в определена посока да не се развиват. Не знам. Възможно е да има радиации, възможно е да има облъчване, възможно е да има нетърпими дни през зимата или през лятото или нещо друго. Възможно е селскостопанството да не работи, защото те, освен картофи, не знам с какво друго се занимават. А картофите в тази заразена почва, Кремиковци, ни пробутват за само коски. Това също трябва да си има предвид. Да, но ти каза, никой не развива тези територии. Прокламират настоящите кандидат-кметове, че трябва да се развиват западните и северните територии на София. В същото време никой не се грижи и не мисли за тях и блокират такива инвестиционни намерения, които са насочени към празните територии. Нали, целта е наистина да се развие София навсякъде. Целта не е да се развие навсякъде, а да се развие правилно. Това, че да се развие навсякъде, не значи това е правилното развитие. София трябва и да се реконструира, защото тя почва да се задъхва вече от грешките в последното десетилетие. И няма да може да минем без да се бориме това от София. Просто няма как да стане. Или ако не се борим, ще страдаме. Не е толкова просто едно планиране на град. Нито Париж, нито Рим, нито Лондон са планирани с дигане на ръка и с гласуване. Там влиза грубата сила и казва, тук ще минат булевардите, тук ще бъдат площадите, айде бегите да работят. Да, така е. Както не можеш да гласуваш за операцията си от апандисит, дали да ти изрежат днеска или утре и с кой калпа точно трябва да те обработят, така за град не се гласува. Град се управлява и се управлява от мъдри хора, които знаят как да управляват града, а не от улици, които не знаят за какво става дума, да правят експерименти за милиони и след това да страдат пак милиони заради техните глупости. Извинявай, че малко грубо, но понеже ме ядосват такива да поясна нещо. Защо кмета всъщност няма права? Защото Общинския съвет
е органът на местното самоуправление. Това е член 18 от Закона за местното самоуправление. Имам чувство, че, отварям скоба, имам чувство, че тези кандидати за кметове не четат законите. И ако някой ги пита, къде са записани вашите права, дали мога да каже, има един закон, дето пише, има и втори закон, който е за местото. Те не го знаят. А и те, които гласуват за тях, и те не са наясно, че има такива закони, има такива разпоредби. Член 18 Общинския съвет е орган на местното самоуправление и се избира от населението на общината. Окей. Ръководи цялата изпълнителна дейност на общината. Това е кмета на общината. Той ръководи само изпълнителната дейност. Организира изпълнението на актовете, какво ли още не прави. Общинският съвет може да отменя административни актове, издадени от кмета и от законите. И местното самоуправление се изразява в правото на равна възможност на гражданите и избраните от тях органи да решават. Значи, общинското устройството, развитие на територията, общината, населените места в нея, общинското имущество, всичко това е приоритет на Общинския съвет. Образование, здравеопазване, култура, благоустройване, комунални дейности и така нататък и така нататък. Това, което кмета може да прави, е да дава становище. На практика, така го пише в закона. Не на практика, кмета може да командва целия общински съвет с мнозинството, което има и с партийните си структури, разбира се, и с не мога да намеря точната дума на такова раздаване на бонуси. С финансово стимулиране. Да го кажем по-интелигентно. Добре. То не е най-хубавата. Ти не смяташ ли, че през последните няколко години все повече при решаване на проблеми в София се чува гласа на гражданското общество? Понякога обаче позицията на обществото, на нас хората, пречи на развитието на столицата. Много такива инвестиционни проекти, за които ти спомена, не са се реализирали поради разни граждански сдружения на зелени, на еколози и прочее, които се обявяват срещу даден инвестиционен проект, без въобще да са се запознали с проектната документация. Ще влезем в една тема, която не знам дали е за ефир обаче. Първо, по-голямата част от тях са платени викачи. Много малко от тях имат екологични познания и много малко от тях им пука за природата. И така, че не може да се къде, чакай, една гора, за да съществува, баща ми беше инженер рисуват. И аз като дете съм обиколил в България с всичките гори. Една гора, за да съществува, тя не трябва да стане джунгла и след това да се реди. Тя всяка година има начин, по който се освобождават долния етаж на гората от храсти, от това, за да могат дърветата да се развиват, кои дървета са болни, през какво време трябва. Всичкото това е сеч на практика, но не е унищожаване на гората. Това не е циганската сеч, в която те влизат. Не, той е изискуемо заради науката, която казва, ето така трябва да си пазите горите. Когато тези хора зависят от един-двама боса, обикновено битката е между босовете, а не между тях. Те си плащат, викат ги, излизат, отиват, блокират шосе, път, магистрала, София блокират, какво ли не блокират, каквото ще да правят, затова има платено това правят. Викат, докато те двамата се борят чрез тях и единия пада и се подхваща някоя друга тема. Че Витоша е съсипана от тези хора. Витоша, която можеше да бъде най-голямата даденост
Ние нямаме река. Помисли, Москва има, Рим има, Париж има, Лондон има. Няма столица европейска, Виена да не говорим. Няма столица, няма столица европейска, която да няма такава даденост, река. Добре, Господ ни е компенсирал с планина. И ние сме затрили тая планина, от тук от прозореца може да после да ти покаже, тя Витоша до средата вече е застроена. С полузаконно строителство, на ушки преместваеми на барки и на не знам още кои глупости. А в същото време територии в София, които стоят неоползотворени, не може да просъществува един проект. Не може да се реализира. Но пък се строи на Витоша. Това не го разбирам. То не само ти не го разбираш, аз не го разбирам. Това е пак липсата на програми. Пак е това, което от Стайнов, той велик човек, беше обобщил и измислил и никой не желая да го прилага, но след малко ще се спре на програма. София, площа на София, може да те изненада, не си должен да го знаеш, е 500 квадратни километра. 500 квадратни метра, това са 20 на 25 километра, толкова е София, като не е малко. Не е малко, да. И населението от последното преброяване, 21 година, е 1 274 000 и нещо. Всеки от тези кметове говори за 2 милиона население, което не е верно. Населението спада с около 18 000 годишно. Но това нищо не значи. Проблема, който тези хора не виждат или поне никой от тях не го споменава, може някой да гледа това, за което говорим и да почне да го споменава. Има бездомни, които нямат адрес на регистрация. Това е бройка хора, живи хора. Има клошари, има просеци. По сметки на преброяване на полицията, това са около 100 000 души в София в момента, които не съществуват. Да. Защото бездомните не могат да се регистрират. Да. Голема част от тях са цигани, защото това, в което живеят, не може да се нарече жилище. То не отговаря на ЗУД. В ЗУД пише какво е жилище. Да. Няма такова. Това, което не ги чувам да казват. Какво липсва на София? Защото ето на тебе, примерно, ти липсват нови обувки. Мъжът ти обаче може да не го заведеш. За това трябва да го кажем. Че това и това липсва. Какво липсва? Липсва стадион. Нямаме стадион. Ние имаме един добър стадион, Герена, който е с изключително добри данни комуникация. На него има метро, има рейсове, не е извън града, има нов сектор, страхотен, който направихме, но главният архитект нещо преди известно време беше казал, че козирката на сектора ще струва повече, отколкото струва самия сектор. Абсолютно съм убеден, че той не знае колко струва сектора. Малко хора всъщност знаят колко струва, реално колко струва сектора. А той пък, като главен архитект, би трябвало да знае, че за тая козирка има два работни проекта. С работни детайли за монтаж. За два вида козирка. Единият е тента, която е опъната отгоре, Полша, Франция и там другите страни. Това е по-евтиния вариант. Моля? Това е по-евтиния вариант. Това е по-евтиния вариант. И другия е с метална козирка. И двата съществуват, и двата са устойностени. И двата са на 10% от стойността на... Така че такива глупости не би трябвало да се приказват на съслушани, защото това не е верно. В много страни няма национални стадиони. Има страни, в които има национални стадиони, но има големи стадиони, на които играят определени отбори. И вместо да се чудим, късете сега да правим ние национален стадион, защото ЦСКА не може да стане национален, той е много ограничен
и териториално, и като нали сега се говори за възможност за нов стадион на ЦСКА. То се говори повече от 10 години. Но той не може, капацитета му трябва да бъде намален, на местото, на което е достъпа до него. Много неща. Не говорим за съвсем друга територия. Не съм убеден, че те ще отидат на друга територия. ЦСКА ходят на една територия, само и толкова. Могат да се дадат пари, държавата има пари. Да. Сега, някой ако прави анализи, ще разбере много бързо колко пари трябва да се дадат, за да се направи козирка. И той да стане. Ирена се отоплява на цяла зима, отдолу има една огромна система, която топли терена, за да не изсъква тревата, за да не и за да не се издържа сняг. Това малко неща. Когато се направи козирката, могат да се махнат тези мачти, дето са от началото на миналия век, и да се направи осветление долу, което да осветява нормално всичко става. Много неща могат да се направят, ако държавата иска да помогне. И ако кмет иска да помогне. Но не съм чул до сега никой от тях да иска това да помогне. София няма летище. Това летище, което е от Втората световна война, това не е летище на столица европейска. И той е в центъра на града почти вече. Той Кремиковски ще стане център. Добре, терминал 2, нали, така. Това е грешка. Грешка след грешка, която се трупа. Не трябваше да се инвестиционна. Не трябваше да се прави там. Трябваше да се... Има 3 предложени проекта на плато. Най-добрият вариант според мен беше между София и Пловдив и да се направи едно грамадно летище входно-изходно за Европа, което да бъде от порядъка на Истанбулското и да може да захранва всичко. Значи, това летище, беше замислено като карго центъра на Европа, за да може всички товари да слизат тук и от тук, където... И доколкото знам, казвам заради ефира, беше платено на няколко души, които спреха развитието на летището, докато Истанбул си направят карго център. Тоест, там да бъде център. Там да бъде. А с това загубихме милиарди. Да се спечели някой друг милион от предателство. Така, няма значение. София няма опера. Значи, операта се намира в административната сграда на Земеделския съюз. Тя първоначално е била кино, първо е била зала, след това е била кино, след това по време на строителството е превърната в опера. И приятели, певци, така известни имена, казват, ние сме си свикнали с операта, знаем как да стане, обаче защо няма гастроли на чужденци? Защото викам, малко като си извъртиш главата и звука изчезва. Да, т.е. тази сграда не е тя не е за опера. Създадена, не е заложена за опера. Може да е операта, може всичко да бъде, както не е за там. И не е самостоятелна сграда. Места за опера, където искаш. То не са чак толкова много, защото то си иска и пространство, но няма и опера. Да си чува някой да е казал, че на София трябва опера. Не. При всичките те геи, дето пътувате в света от Нью Йорк до Токио и не знам до къде, навсекъде са българи. Няма. Така. София няма обществени тоалетни. Някой да е казал нещо за обществени тоалетни. И чешмички няма. Някой да е прочел Кош Меро в последни години, за да създаде тези парижките пикалници, които има абсолютно навсекъде. Последното, за което не се говори, е общинската собственост. Това е огромно перо, доста голямо.
да не говоря за огромно, защото е рисковано понятие. Това са имотите, общинските имоти. Как се управляват те имоти. Жилищата са в безобразно състояние. Тези, които са по-скъпичките, над 100 квадратни метра, 120, това са старите жилища, те се поддържат, защото там са босове и така по-първи хора. Всичко останало е закрито и или трябва да се ликвидира, казваш да продаваме гоята, който иска да си купи, или трябва да се оправи и да бъде ползвано. Да се инвестира в фонда, да го поддържа. Но тя не може и не иска, и в същото време пък не се освобождава от него. И става една... Това са хиляди жилища. И жилищата се рушат. Да, няма ли някой... Не смяташ ли, че трябва все пак да има и нов жилищен фонд? Ами, ще удължим много предаването и затова ще го съкратя. Искам само да ти покажа, това е един доклад за разпределение на жилищния фонд, 9003 жилища в момента. И тук пише за всичко, което прави анализ на това състояние на жилищния фонд. Защото не е само жилищния фонд. Има терени, има имоти, има сумати неща. София не е беден град, но това не стига до обществото, това не стига до хората. Те не знаят какво им. Значи, без адресна регистрация, те са около 100 000. Приходящите в София са някъде между 30 и 50 хиляди дневно. Това са хора, които живеят в Перник, да речем. Перник, Враца. До Враца. До Враца и работят в София. До Враца и до Дупница. Дупница, да. И тук на запад Ихтиман. Ихтиман. Така. Те влизат и излизат. Те не се боят като... постоянно живеещи. Те обаче товарят територията, товарят смет, товарят вода, канал и абсолютно всичко останало и пътища с колите си, защото е друг начин няма. Някой от кандидатите да е говорил за този проблем. Аз поне не съм чул. И аз не съм. Така, основно се говори за детски градини. Хубаво би било наистина да има повече детски градини. Сега ще кажа и за детските градини, защото и това сме го направили. В центъра на София, това е малкия ринг, има 30 000 жилища, които имат так 15 и нямат так 16. 30 000 апартамента са без ак 16. Те не плащат смет, не плащат данъци, нищо не плащат. И едва ли могат да бъдат узаконени някога? Не, те могат да бъдат узаконени, но никой няма интерес да ги узакони. Безстопанство. Да, има 30 000. И 25%, още около 30 000, са необитаеми. Това са хора, които не живеят. Аз имам друг апартамент, ти знаеш, че имам. Тук на практика аз не живея. То се води за жилища, но в цялата кооперация, това са 5 етажа по 15 апартамента, живеят 7 човека. И така е в много. И това е в център. Да, и така е в много блокове. Така. Доклади за състоянието на фонда. Какво трябва да се направи? Как трябва да се направи? Всичкото това го има, но никой не желая да го прави. Защо? Защото не е конвертируемо. Не е ликвидна инвестиция. Не, защото... Не е нещо, от което може да се изкарат пари. Имаш... Аз преди малко ти казах, не всека глупост, която съществува и се поддържа, е нарочно направена. Те се пораждат от само себе си и така остават. Тези общинска собственост, общинските жилища, това е от преди 9 септември, те не са от сега направени. Но тогава е имало смисъл да се правят такива жилища, комунални, за да се дават на хора с по-ниски. Виена половин, Виена е с такива жилища. Преди 20 години имах честа и удоволствието
да участвам в преработката на такива общински жилища в модерни жилища. Защото те бяха по една-две стаи, обикновено ги направихме по 100 квадратни метра жилища с всички удобства и всичко останало. Венче трябва да се прости, защото общината ги продаде и за милиарди за тях в центъра на Виена. Не, че тук не може да го направим. Тези 30 000 жилища, които са над 15 и нямат акт 16, това са частни жилища, говорим, които не са завършени. Промениха закона, така че може да продадеш на акт 15 жилища. Аз си го купувам от тебе на акт 15 и хич не ме интересува ти ще правиш акт 16 или не. Защото направиш акт 16, вече го декорирам жилището заедно с всички данъци, такси и всичко, което трябва да плащам за него. А така нищо не плащам. Сега, в другите страни, Англия особено, където малко по-познавам нещата, има срок. Тук между акт 15 и акт 16 срок няма. Да. Ако има срок, примерно 2 години да си направиш документи, което е абсурд, би трябвало за един месец да го направиш, тогава започва да плащаш едни данъци. Системата е много проста. Това, което не си платил на държавата, ако имаш незаконно строителство, ако имаш свръх площи, които са извън закона, ако от акт 15 не си направил акт 16 и така нататък, всичко това се брои като данък към държавата. Влизат и в данъчната сметка и оттам нататък нямаш право на обслужване от общината. Нищо не те си издава като документи и като... И започваш да плащаш лихви върху данъците, които не си платил. И 10 квадратни метра могат да ти излезат като 10 апартамент за една година. Ако сам не го ликвидираш, да викнеш, ще кажеш, аз се оправих. Не виждам защо това да не може да се направи тук. Та когато пита какъв да бъде кмет или какъв да не бъде, ако той не е живел в чужбина, няма да ги знае тези неща. Аз съм работил десетилетия в България. Знам ги по стечение на обстоятелството, такава ми е професията. Но ако той е живял в, ще да кажа Самоков, в който и да е такъв някакъв град около София или далече от София, защото голяма част от кметовете са раждани далеч от София, той по никакъв начин не може, те неща трябва някой да му ги разкаже или няма как да се сети за тях, защото това е една система, която е работила столетия, за да може да стигне до тези крайни решения. И нищо лошо няма да ги вземем на готово и да ги приложим на българска почва. Това е, което може да се направи, това е много разумно. И това е много оправдано, защото винаги имаш мотив да кажеш, ето, така е в Англия, така е във Франция, така е в... Кой модел е най-приложим? На коя столица? Англия, Лондон. Е най-близко до... в смисъл до нашите дадености, като до нашите дадености, не, с кралство не мога да сме. Добре, значи все пак Лондон има някакъв модел, който е по-лесен за взаимстване, така ли? Лондон има закони, които са лесни за взаимстване. Англия, за да създаде... На местно ниво? На световно ниво. Англия управлява 3/4 от света. Са били колонии. И няма трябва да си гений, за да създадеш за всяка колония нейни правила. Създадени са едни правила, които важат и за Англия, и за всичките колонии. И където и да отидеш, в Южна Африка да работиш, и в Индия да работиш, и в Америка да работиш, правилата са едни и същи, ти четеш един и същи закон. Те не са променени. Затова е така. Знаеш от Фидики, от техните ключи. Да, които са изключително статични. Договори за строителство, те са абсолютно еднакви навсякъде. Няма значение къде ще ги ползваш. И всеки, който работи по техно, е лесно след това да се справя с ситуацията. АЗУТ е един от най-често променените закони, заедно с закона за пътищата.
Добре. За ЗУТ. По-добре да не говорим, защото отиваме... Не, то няма как. ЗУТ си е над равно. Ние сме се били толкова много с този ЗУТ, че вече... Добре, все пак във времето, кой е бил градоначалника, който най-разумно и най-така мъдро е управлявал София? Ще се върнем ли след това на рамковата програма? Да. Добре. Значи, най-управляваната София, т.е. човека, който е създал София, защото той не е само управлявал, е Иван Иванов. Аз, за да не разправям с часове за него, защото мога и това да направя, но не е за такива предавания. Той е назначен за кмет от цар Борис III. Значи това е разликата с избора на кметове и назначаването на кметове. Когато царят те назначава, царя може да ти издърпа ушите, да те изрита и отговаряш пред царя. А не отговаряш пред 70 души общински съветници, от които 50 поне не знаят за какво става дума. Две думи да кажа. Много пъти ми се е налага, преди да вземем някакво решение, което считам за разумно, да мина половин час в разясняване на проблема, за да ги обуча на някаква степен да разберат за какво става дума, а не веднага да гласуват не или за, зависи от... Не можеш, като им го сервираш, те не го разпознават, не го разчитат. Считат го на български, но това нищо не им говори. И какво води след себе си решаването на този проблем с да или не, това пък изобщо пък не ги интересува. Говоря опозицията, защото казва, вие отговаряте, вие управлявате. Просто викат, на нас така не казахте. Не се въртим да. Той е управител на София, смисъл кмет, 10 години и огромната му заслуга е римския водопровод. София, благодарение на него, има вода. Преди него има няколко луди идеи, които нито една не е осъществена. Едната, която на мен най-много ми харесва, но тя е повече атракция, е на Копитото да се направи язовир. Ще си с лодки, под находки, ще бъде, виждаш какво ще стане. На Копитото язовир и той там да може да черпи водата. Оказва се, че вода няма да може да се събере толкова много. Римският водопровод е страхотно съоръжение, защото той е с големи денивелации, с обемен язовир Сталин, бившия, сега вече Искър, който поема рилската вода, има уравновесител, който е Пачерел и там нататък околяне. Те минават си през цялата мъдрост на проектирането на такова съоръжение. И това го е направил той. Той е завършил в Германия хидроинженерство. И по време на неговото управление, ще ти прочета какво е построено за 10 години. Съдебната палата. Тя, не знам, не знаеш, че още не е завършена. Така ли? Ами, отвънка на фасадата стоят едни блокове мраморни, такива. Те трябва да бъдат издялкани в статуи. Това въобще не съм го чувала и не съм... То може да не си го чувала. Дори не ми е правило впечатление. Защо не ти бъде впечатление? Някъде ги има статуите, те просто не са довършени. Това трябва да бъде изсечено, направено, за да е красиво. А то е зарезано така, както е било, така за да го хвърли. Не, той проект е реализиран, но красотата на проекта не е реализирана. Няма ги фигурите, няма ги тези. Това, което трябва да бъде, седят едни каманаци на фасада. Иди питай защо седят каманаци. Трябва да го финализира, нали? Не, Министерството на правосъдието. Правосъдието. Народната библиотека. Друга чудесна сграда. Българската народна банка и Министерството на вътрешните работи. Страхотни сгради.
централната сграда на Софийския университет. Тая, която е без двете крила. Зала България. Паметник на патриарх Евтимий, дето простаците му викат поп. Винаги без нея срещу музикалния театър. Сградата на Столична община, в която се помещава в момента. Военното издателство, много красива сграда. Обществени бани. При нас. Първите, които къде ни не. Летни капални, 15 нови училища и работническите жилища. Не знам дали ги знаеш кои са, но има и по стамбулийски работнически жилища, и горе има на Редута работнически жилища. Те са 3 или 4 етажни и вътре са 60-70 квадратни метра апартаментчета. Кухня за бедните, Общинската банка и служба чистота с 30 камиона и 830 служители. София се мие всеки ден. Браво. Значи това е този човек. София едно време наистина се миеше. Да. Това е този човек, който 1944 година е осъден на смърт. И понеже София по някаква причина е останала пак без вода, Георги Димитров решава, че един осъден по-малко и го изваждат от пателта. Дават му, нищо да му дават, всичко му взимат. И той умира в някакво килярче на жилището на сестра си, защото няма къде да живее. Всичко съм отнел. Това е Иван Иванов. Няма, почти... София прилича на това, което е в момента. Това е от 70-те години. Значи, това са Квартирников, е първия кмет, който е след Превратя. Георги Петков, след това и Георги Стоилов. Небезизвестният архитект. И след това Иван Панев. И това са Люлин, Младост, Надежда и всичките тези гигантски гета, които са само за живеене, без ник. Там... По времето на Панев, така ли са направени? По времето на Панев са реализирани проектите. Проектите са правени при Георги Петков и частично при Стоилов, но Стоилов не даваше да се спомене, че участвал в нищо общо не. Той се срамувал. Той си се гордееше с други неща, които е. И не искаше да се говори за панелните и за него. Това е друга история. Гетата, които са, те не са толкова българско изобретение, но в София трябваше да се осигури место за работници. Трябваше да бъдат работници за кремиковци. И имаше едно опасение, имам големи спорове с приятели от това време. Аз съм чел записки на Политбюро, което се казва, че София започва да се превръща в един буржуазен град. Тоест тя такава си е била. За да не стане това, трябват ни работници. За да има работници, трябва да има какво да работят. За да има какво да работят, ето ще копаеме родата на Кремиковци. Тя се оказа, че като изкопаят, за нищо не става. И започнахме да внасяме рода от тук и оттам, но Кремиковци се направи. Както и да е. Компенсира се, увеличи се населението, без да е готова София да поеме такъв напред, то стана едновременно. А в Младост, една братовчетка на майка ми, имаше една барачка, ама барака 3 на 3, т.е. истинска барака, и съдеше картофи. 89-90 година на тези хора им беше върната земя на стойността на урбанизирана територия. Тоест там нямаше канал, нямаше вода, няма нищо. Понеже сега попада в рамките на, в имотите на и на Люлин, и на Младост, и на всичките тези големи агломерации, там
цената е такава, каквато е била. Те никога не са и мислили, че може да... Ами, значи, това беше абсолютна глупост, която страшно много ни пречи в планирането. Връщането на имотите в реални граници направо ни унищожава. Не знам дали знаеш, но софийските паркове са частни. Да, чувам. Те са разцепени на имотчета. Законът обаче каза, че не мога да сложиш, т.е. не ти забранява да сложиш ограда. Ако имаш там да отидеш и сложиш една ограда и в парка не си имаш, това си е твое. Това не трябваше да се допуска да се прави, но не само София пострада, но примерно Банско се разви, защото те до сега не могат да си изкачат парите, които взеха от каменните ниви. И техните ниви, те само картофи седяха там. Пълно е с камъни, нищо друго няма, освен камъни ниви. Тая земя нищо не струваше, никой не искаше да я купи. Обаче като построиш един 5-звезден хотел отгоре, ела да видиш какво става. И те още се чуят какво си правят парите. Виждайки, защото айде не мога да правя любимите ми бацкали. Да, те са наистина така добрия пример за успешно управление на урбанизирана територия. Банско щеше да загине, ако не беше. Нямаше кой да остане да живее там. Ако не беше какво? Ако не бяха хотелите. Ако не са хотелите. Защото те нямат поминък, който да ги прави работят и да ги прави не богати. Да се издържат. Да се издържат. Трябваше да хората в Разлог да работят. Те до Разлог не ходят. Там е забранено. Вечната връжда. Там не се ходи. Когато се захванахме с реализацията на общия устройствен план, трябва много не там. После, ако искаш, това са албумите от разработките на плана. Както и да е. Имаше една концепция, която направи архитекта Стайнов. Значи, това е нагледно какво представлява концепцията на програмите. Казано много, още не е чак толкова сложно. Министерският съвет е точка 14 от Закона за устройство на Министерския съвет приема рамковата програма за прилагане на общ устройствен план по предложение на Столичния общински съвет. Да го прочета още веднъж, ако искаш. Добре. Министерския съвет приема рамкова програма за прилагане на общия устройствен план. Такава програма не е изработена и не е приета. Все още. А това е запис от коя година? Това е от закона. Той действа и в момента. Да, но кога е... Девета мисля, че регламентиран? 2009 такава национална програма. Да не бъркам дали е 9 или 8. Така. Значи, това е точка 14 от закона. Че този общ устройствен план не може да се прилага без рамкова програма. А никой от досегашните кандидати, от настоящите за кмет, не говори за такава... Мисля, че не го е чувал. Че трябва да има такава програма и че трябва да... Защото Столичният общински съвет по предложение на кмета приема структурни и специализирани програми, значи това за следващите програми, по прилагането на общия устройствен план в съответните с рамковата програма. И програмите, член 3, от алинея 1 и 2, подлежат на обществено обсъждане преди приемането им по реда определен в наредба от... Това е, което трябваше да се направи. Рамковата програма е всъщност стратегията за развитие, Тогава нали? не. Тя е разрешението за ползване на този план. До сега, виж... Той така или иначе се ползва и без тая програма. Аз като... Нали? Да, но това е незаконно ползване. Да, не. Пише го в... Закона го пише, че е незаконно. Той не може да се прилага без тая програма, но той се прилага. Каква е разликата? София имаше градоустройствен план. Да. До тогава.
Градоустройственият план ОГП. следваше, да, ОГП, общ градоустройствен план, добре. Или предприятието, което се занимава, както и да е. Седат 100 умни глави и чертаят чертички, слагат червено, жълто, кафяво, каквото трябва да продадат. Накрая това се приема, подписва и става закон. И по него се изпълнява града. Това беше презумпцията и това беше начина на мислене. Стайнов промени нещата и обърна наопаки. Като казва, разбира се, без графика не може, но не графиката ще води закона, а закона ще води графиката. И за това се създава рамкова програма. Тая програма казва какво трябва да се прави в този град, а графиката е илюстрация на рамковата програма. Оттам вече в схемата на програмата се появяват целевите програми и детайлните програми. И тук е стратегията с това, ако разрешиш, приемането на общия устройствен план и рамковата програма приключва фазата на концепция за развитието на София. Всеки нов кмет, главен архитект и какъвто и да е, не иска да е приключил концепцията за развитие на София. Той иска да прави концепция. Иска да прави нова концепция и ново развитие на София и това хич да му харесва като констатация. А това беше направено, за да не може никой да се бърка от тук нататък в развитието на София. Преходът от концепцията към реализацията минава по изготвянето на специализираните програми. Тоест рамковата програма има това е зависимостите на програмите. Не знам как може да се покаже, ако искаш да покажеш. Ако искаш, то може би се вижда от тук. Не знам. Не, той няма да се види, защото има и доста... Да, той е доста... Добре. Специализираната програма е документът, който въз основа на професионалния анализ определя баланса на реализацията и този документ показва какво е необходимо и какво е възможно. Какво е реалистично и оптимистично като реализация. Тук няма едно решение. Тук се прави един пълен анализ на това, което предлагаш и се вижда то добро ли е, ще доведе ли до някакви резултати, няма ли, при какви условия ще доведе до такива резултати. На практика пак прави се един слот анализ. Дълга е концепцията, за да я чета и да я разяснявам, но това е общия смисъл на... От кой е зависяло, от каква институция е зависело приемането на... От политиците. От Министерски съвет. От кабинета. Министерски съвет бяха същите политици, които бяха извън Министерски съвет. Тоест, кой е трябвало да спази тая точка в ЗУТа, която ти прочете, за такава национална... Ти трябваше да спази Министерския съвет, разбира се, но тогава Стоци Янев и Стайнов не се разбраха. И по политически причини, не само други. И Стоци отреза програмата, защото той политически беше твърде силен, за да си го позволи да го направи. Имаше подкрепата. Обяснението предполагам, че е било, ако приемем на Стайнов концепцията, никой няма да пипне вътре. Защото няма как. Това щеше да защити столицата. Не, това щеше първо да не допусне глупави решения, да не допусне изхъбяване на ресурси, да не допусне... Добре, пак ще се върна. Ако искаш, ще направим друго предаване само за програмата. Но програма за стабилизиране, примерно, на екологията. Има кратко описание на целите. Каква цел си поставяш за как да се стабилизира. Това са тези подпрограми, които са в голямата. Обобщени цели. Екологични показатели трябва да се стабилизира, да се увеличи замърсяването и така нататък. Стратегически приоритет. Програмата има първостепенен стратегически приоритет. Степен на важност. Първият етап на програмата е аварийно-спасителен.
защото екологията е зле, а втория е необходим. Тоест, това в самата програма се прави заедно с финансирането, за кой етап какво се финансира, какво трябва да се постигне, кога може да минем към следващото финансиране и така нататък. Териториален обхват. Те се разработват върху въпросната територия, но реално програмата трябва значително по-голям обхват да бъде върху целия град. Зависимост от реализацията до голяма степен зависи от прилагането на общия устройствен план, около 80%. Зависи от управлението, законодателството, финансовото и ресурсното осигуряване. И за да няма писаниците, които бяха едно време с 10 тома, условията за реализацията са кодирани. Тоест, всяка цифра и буква тук е код. Като искаш да видиш точно за какво става дума, отваря си кодовете и гледаш. Стъпките на реализацията, актуализиране на нормативните показатели, създаване на система за мониторинг на територията и обвързване на мониторинга с управлението на територията. Защото това, че имаш мониторинг на територията, нищо не значи. Очаквани резултати. На първия етап трябва да се стабилизира екологичното състояние, на втория етап трябва да се предприемат мерки да не се допуска ново влошаване и на третия етап трябва да се постигне стабилен положителен екопараметри. Но за да не се допусне ново влошаване, това също е една отделна програма, с която не трябва да допуснеш да се върнеш назад в развитието, след като си постигнал някакви параметри. Координатор ОП софтпроект. Да, пише. Във всяка програма го пише. Изпълнител на проектирането, коя е проектантската фирма, изпълнител на строителството, ако има строителство, кой ще го изпълнява. Проектантска готовност, актуализиране на показателите юли беше някога, 2012 мисля, че беше. Крайен срок на реализацията, примерно 2020. Обвързване на мониторинг с управлението на територията и така нататък. Програмата за саниране на територията и другите. Тук има кой отговаря персонално. Значи изпълнението на строителството, изпълнение на и всичко, което трябва в една такава програма да бъде охванато, защото там пише примерно кмет. Ти можеш, всеки може. Опозиция, приятели, от чужбина някой да дойде, няма значение. Да му държи сметка и каже, кмета тук пише, че ти отговаря за тази програма. Ти отговаря за... Ти какво направите сега?